Здравейте отново, продължаваме. При мен са 4 много красиви жени. Част от тях много-много малки, по на 17 години, но те ще се представят само след секунда. Става въпрос за конкурса Македонско девойче. И сме се разбрали с продуцента Петър Томов да пуснем известната песен и тя вече звучи в студиото ни. Добро утро казвам на доктор Султанка Петрова, която пък е депутат от Патриотичния фронт в случая. Победителката в конкурса Полина. С Спасия на второ място и Веселина на трето място. Здравейте. Здравейте. Имаш отричителни белези? Питаха нещо, нямате ленти, статуетки, корони? Има ли такива неща? Имаш абсолютно всичко, но тъй като те са в носи, не е подходящо. Затова предпочетохме само да покажем короната. Лентите не сме ги взели, но имаше абсолютно всичко, както е на всеки един нормален конкурс за красота. Оспорвана ли беше надпреварата за... Тази година беше много оспорвана. Македонско девойче. Да. На няколко тура се проведе конкурса Мис Македонско девойче. И уникалното, това, което ние предлагаме на нашите почитатели, е естествената красота на българката. Тук не се залага на силикон или пък изключени на... Изключени са. На други напълно... подобрения, екстеншени. Не, всичко е изключено, това е естествено. Това има ли такива условия натурално в конкурсната програма? Ами да, да. Между другото, точно това беше и основата, върху която ние градихме нашата програма, нашите цели и нашите виждания за това как да направим този невероятен конкурс. Защото наистина искахме да покажем традицията, традиционното българско. Ама защо македонско девойче сега? Само защото ВМРО го организира в частност? Или, защото се провежда в София, нали така? Не се провежда Той се провежда в София, но в интерес на истината ние имаме участнички от всички краища на България, а Македония е географска област на България, така че не виждам нищо лошо. Сега ще не се разстрелят македонците. Добре, Полина е при победителката. Честито! Разкажи ни, труден ли беше конкурса да бъдеш избрана? Всъщност, какво трябва да покаже едно момиче на един подобен конкурс, който явно не е само за красота, ами за много други качества? Еми, трябва да покажете талант, външност, всичко е важно. Питах ви, между другото, по време на рекламите, вие се оказате, че сте от София и трите, така ли? Да. Спасия? Да. Имаш ли нещо македонско в себе си? Ами, имам... корени около Благоевградско и конкретно македонско, не, но... Да, ме то си е от тази географска област. Да, Веселина, да. Веселина, защо реши да участваш ти специално на конкурса? Ами, беше ми интересно, за първа година участвам и останах много впечатлена и доволна. И бих участвала отново. Има ли право да участва отново? Ако имам право да участвам. Няколко години, да. Аз искам само да добавя, че това са уникални костюми от Македония, които с помощта на директорката на ансамбъл Гоце Делчев са предоставени тази година на нашите момичета. Носиите? Носиите, да. Те са на повече от 60 години. Много се гордеем, защото в този ансамбъл има една уникална носия, която е над 120 години. Така че наистина ние чрез този конкурс искаме да покажем и българското, да запазиме българската традиция и наблягаме на естетиката, на естественото, на красивото. И сега тези естествени красиви момичета ще ни кажат с какво се занимават, защо са решили наистина да участват в конкурса. Победителката може би да каже години. Те не са срамни. На 17 съм. Танцувам, на 17. Да, от 4 години в ансамбъл Гоце Делчев. И с това занимавам с български народни танци. Уча в 144-то сол народни будители. И с какво искаш да се занимаваш от тук нататък? Ми не съм решила, но мисля пак да продължа с танци. С танците. Да. Много хубаво, щом танцуваш. Вие, момичета, Спасия? Аз също съм на 17 години. Като по-малко съм танцувала в ансамбъла, но сега за този момент не. Уча в Първа немска, в 91-а немска езикова гимназия. И съм ориентирана по-скоро към медицина и към тази част на науките. Аз съм на 22. Уча в Ново български последна година. Какво? Мода. Мода. Моден дизайн, да. И се занимавам с спортни танци. Виж колко била хубава модата на времето, не е като сега, нали? Малко може би е по-неудобна.
Коя е известна българка от миналото, от нашата история, вие, може да се каже, пример за вас? За сила на духа? Затрудняваме с този въпрос, сигурно. Какво трябва да покажат момичета? Не се, какво трябва да знаят, за да са избрани? Първо, второ, трето място или изобщо да участват? Може ли не са толкова предизвикателни, като на другите конкурси за красота? На Побанския нямало тур, предполагам. Не, значи туровете бяха три. Ето те в момента показват външните колеги. На първи тур момичетата се явиха в спортно елегантно облекло. Втория беше в носи и третия беше в официални облекла, които бяха предоставени от модна къща, която е спонсор на нашето предаване, на нашия конкурс. Но за коя година се провежда? За девета поредна година се провежда конкурса. Македонците няма ли да ви се разсърдят? Като... Напротив, те бяха заедно с нас на конкурса. От Македония? Да. Автентични, да. Македонци? Автентични македонци. Стари българи, бяха, така да се казва. Да, много се забавляха, бяха много доволни, много щастливи, аплодираха момичетата, така че имаше и награда, която беше поднесена от тях на една от участничките в конкурса. Добре, много цветни, много пъстри, много красиви дами в предаването. Не може малко да не ви питам за политика накрая. Ще си изгледете ли какво се случва в Патриотичния фронт или ще излезете с някакво общо становище тези дни? Ще излеземе с общо становище. 24 часа все още не са минали. Ма то звучи като ултиматум. Ултиматум ли е този 24 часов срок? Ами, не, не е ултиматум, но тогава ще има решение нашата парламентарна група. Добре, каним вашите лидери, Каракачанов и благодаря. Валери Симеонов. Ще им предам. И дано да приемат да се гости в предаването, защото темата е много важна. Защото... И тя става въпрос за управлението на държавата. Вярваме в доброто и красивото, вярваме в доброто и кампанията на BTV по повод годишната на BTV новините. Вижте следващия герой, за който ще ви разкажем.